Работата на софтуерния тестер е свързана с откриване на проблеми, така че те да бъдат предотвратени преди да се случат. Кои са 5-те софтуерни бъга в историята на човечеството и разберете защо тестването на софтуер е толкова важно. Ариан 5. При старта на ракетата Ариан 5 през 1996 година софтуерна грешка доведе до унищожението й само за 37 секунди след старта, причинявайки загуби от около над $500 милиона. U2K – проблемът с годината 2000. Много системи не бяха подготвени за прехода от 1999 година към 2000-та, което предизвика глобални опасения за сривове и загуби, но в крайна сметка повечето проблеми бяха предотвратени. TRAC-25. Медицинският линеен ускорител TRAC-25 имаше софтуерни бъгове, които доведоха до смъртоносни дози радиация на пациенти, причинявайки няколко смъртни случая. Microsoft Windows Vista. При старта си, Vista имаше множество бъгове и проблеми с производителността, което доведе до негативни отзиви и загуби на потребителска база. Knight Capital Group. През 2012 година софтуерна грешка в търговската система на Knight Capital Group доведе до загуби от $440 милиона за по-малко от 30 минути, предизвиквайки срив в акциите на компанията. Сами виждате как един малък бъг всъщност може да доведе до милиони загуби в дадена компания. Ако ти е полезно това видео, харесай го!